Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес искам да ви представя една изцяло нова развлекателна серия за канала ни, чието бъдеще вие ще определите със своите лайкове. Колкото повече от тях това видео събере, толкова по-сигурен ще съм, че ви харесва и аз ще правя следващи епизоди. Та името на тази серия е 50 невероятни факта и днес в пилотния ни епизод ще започнем с човешкото тяло. Следващите епизоди ще засягат различни теми от ежедневието ни и може би ще излезат един път в месеца. Сигурни ли сте, че познавате собственото си тяло? Нека разберем. Единствената част от тялото ни, която няма кръвоснабдяване, е роговицата на окото. Тя получава своя кислород директно от въздуха. Човешкият мозък има капацитет на паметта, който се равнява на повече от 4 терабайта от твърдия диск. Новороденото дете може да диша и да гълта едновременно през първите 7 месеца от живота си. Вашия череп, както и моя, е направен от 29 различни кости. Когато кихате, всички функции на тялото спират, дори и сърцето, така че внимайте следващия път. Нервните импулси, които се пращат от мозъка, се движат с 274 км в час. Един човешки мозък генерира повече електрически импулси на ден, отколкото всички телефони на Земята взети заедно. Средностатистическото човешко тяло съдържа достатъчно сяра, за да убие всички бълхи върху едно куче, достатъчно въглерод, за да се направят 900 молива, мазнини да се направят 7 сапуна и толкова вода, че да напълните 50 литров варел. Човешкото сърце изпомпва 182 милиона литра кръв по време на средния жизнен цикъл. 50 000 клетки в тялото ви в момента умират и се заменят с нови, докато изричам само това изречение. Човешкият ембрион придобива пръстови отпечатъци в рамките на 3 месеца от зачеването му. Хората се раждат с по 350 кости, след което те срастват и при възрастните броят им спада до 206. Един мъж на име Чарлз Осбърн хълцал в продължение на 68 години, така че другия път, когато си мислите, че хълцате от цяла вечност, помислете и за него. Десничарите живеят средно с 9 години повече, отколкото левичарите. Айде сега да видим долу в коментарите кой е левичар. Около 2/3 от хората накланят главата си надясно, когато се целуват. Средностатистическият човек забравя до 90% от своите сънища. Цялата дължина на кръвоносните съдове в едно човешко тяло е 100 000 км. Честотата на дишане на човек е около 1/3 по-висока през пролетта, отколкото през есента. До края на живота си човек може да си припомни средно около 150 трилиона парчета информация. Губим до 80% от топлината на тялото си само през главата. Когато се изчервявате при срамна ситуация, стомахът ви също се изчервява и затова го чувствате малко по-странно. Чувството за жажда се появява, когато загубата на вода достигне до 1% от вашето тегло. Загубата на повече от 5% може да доведе до припадък, а на 10% до смърт чрез дехидратация. Децата растат по-бързо през пролетта. Хората са единствените живи същества, които спят по гръб. Вие как спите? Средностатистическото 4-годишно дете задава по 450 въпроса на ден. Не само хората, но и коалите имат уникални пръстови отпечатъци. Само 1% от бактериите в човешкото тяло могат да доведат до болест. Всеки жив човек на Земята може удобно да бъде разположен в куп с дължина на страните от 1000 метра. Човек изгаря повече калории докато спи, отколкото докато гледа телевизия. Рязко ми се приспа. Като заговорихме за сън, средностатистическият човек се нуждае от около 7 минути, за да заспи. Зъбът е единствената част от човешкото тяло, която не може да се лекува сама. Десничарите дъвчат по-голямата част от храната си на дясната страна, докато левичарите правят същото, само че от лявата. Отново засягаме темата за левичари и десничари и знаехте ли, че само 7% от хората са левичари? Ароматът на ябълки и банани може да помогне на човек да отслабне. Страстната целувка предизвиква абсолютно същите химични реакции в мозъка, както при скачането с парашут или стрелянето с пистолет. От всички хора, които могат да движат ушите си, само 1/3 от тях движат едното си ухо. Само да опитам. Не, не съм сред тях. По време на живота си, човек ще глътне средно 8 малки паячета, до вечера да спите с затворена уста. Цялото тегло на бактериите в човешкото тяло се равнява на 2 кг. 99% от калция в човешкото тяло се съдържа в зъбите.
Човешките устни са стотици пъти по-чувствителни, отколкото върховете на пръстите на човека. Целувката моментално увеличава пулса на човек до 100 удара в минута или повече. Общата сила на дъвкателните мускули от едната страна на челюстта се равнява на 195 кг. Човек предава 278 различни видове бактерии, само докато се целува с друг човек. Спокойно, само 5% от тях са вредни. Човек, който пуши средно по една кутия цигари на ден, се равнява на това да изпие половин чаша катран на година. На здраве! Жените мигат около 2 пъти по-малко от мъжете. Има повече от 100 различни вируса, които могат да причинят само настинка. Най-силният мускул в човешкото тяло е... Не е бицепса, езикът. Човешките същества са единствените на тази планета, които могат да нарисуват права линия. Кожата ни напълно се сменя около 1000 пъти през човешкия живот. Ноктите на ръцете растат около 4 пъти по-бързо, отколкото ноктите на краката. И така, приятели, надявам се новата ни развлекателна серия да ви е харесала и ако е така, ударете по един лайк в подкрепа, също споделяйте това видео в социалните мрежи, наистина ми помагате адски много. Ако искате да гледате още 50 невероятни факта от други теми на нашето ежедневие, както и готените ни топ 10 класации, не забравяйте да се абонирате за канала ни с камбанка, за да получавате нотификация при всеки един епизод, който качим. Аз съм Слави и до нови срещи!